Напрежението на антиправителствените протести коства главата на Георги Хаджиев след 2 години и половина начело на СДВР. Аз не мога да приема, че ръководител, който е гледал спокойно как пребиват младежи, протестиращи в центъра на София и то под колоните на Министерския съвет, ние трябва да останем равнодушни. Ако някой си позволи подобно нещо, ще повторя пак, докато съм министър, ще бъде безкомпромисен. Хаджиев е преместен в дирекция жандармерия, а на негово място застава досегашният му заместник Антон Златанов, който също беше ръководно звено по време на протестите миналата година. Изчакваме достатъчно дълго, но когато се преминат определени граници и когато вече се застраши живота и здравето на хората, няма как да продължим да чакаме. Освен в столицата, рокади ще има и в други дирекции в страната. Чистка обаче нямало, категоричен е министърът. Тези, които са допуснали нарушения, естествено, че аз подобна кадрова грешка няма да направя. Те ще бъдат поканени да напуснат. След като не се отзоваха на първата покана за среща, пък за втори път при премиера бяха повикани директорите на службите за сигурност. От днес началниците на Държавна агенция национална сигурност и Държавна агенция разузнаване Димитър Георгиев и Атанас Атанасов са обратно на работа. И въпреки че днес са се отзовали за среща в Министерския съвет, такава не е имало заради заседание на кабинета. Цялата драматургия с шефовете на служби, според мен, може да бъде просто изработена по-добре от тяхна страна, като още минали седмица биха би могли да дойдат на срещата. Но не виждам, за момента работата с службите върви добре, както казах, дори с заместниците всичко се прави. Аз не мисля, че ръководители на такива важни ведомства в страната, които се позволяват във време, когато се подготвя и всички имаме амбиция, да проведеме след 1 или 2 месеца или 3 месеца честни избори, тези ръководителите на най-важни служби у нас да се вземат неплатена отпуска до месец септември. А данни за купуване на гласове на миналите избори най-вероятно ще доведат до още смени по върховете на МВР, предупреди министърът. Само за седмица това е четвъртата рокада във вътрешното ведомство.